На Господа се уповавам, как тогава казвате на душата ми. Отлети на вашата планина, като птица. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните, защото ето нечестивците изопнаха лък, туриха стрелата си на тетивата, за да стрелят в тъмно върху правите по сърце. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Кога са разрушени основите, какво ще стори праведникът? Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Господ е в светия свой храм, Господ има престола си на небесата. Очите му гледат към бедния, веждите му изпитват човешките синове. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Господ изпитва праведния, а душата му мрази нечестивеца и насилника. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Върху нечестивците ще излее той като дъжд, разпалени въглени, огън и жупел и палещ вятър е техния дял от чашата. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните, защото Господ е праведен, обича правда, лицето му гледа праведника. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните.